Общинската администрация на Стара Загора търси варианти за облекчаване на движението по улиците и най-вече за паркирането на автомобилите. Проблем, който е валиден за всички големи градове. Последните 10 години идва бумът на колите, идва старото градоустройствено планиране, което не е предвидило достатъчно широки улици. Имаме една застройка, която не позволява да направим разширение на улиците или някъде е възможно частично, но за сметка на тротуарите. Така че наистина говорим за облекчаване, а не за окончателно решаване. Ще го отложим така за доста напред това окончателно решаване на нещата. Какво правим на първо време? В областта на паркирането в централната част, където проблемите са най-много. Вече правим задание за проектиране на подземни гаражи, паркинги под дворовете на две големи старозагорски училища. Това са 5-то основно училище и по-важното 6-то основно училище, което е по-близо до централната част. Двата паркинга ще предлагат около 200 места. Съществуват варианти за още 2 подземни и надземни гаража, източно от операта и до централния кооперативен пазар. За сега около операта също малко задържаме нещата във връзка с обвързването на тази нова бъдеща сграда с решението на централното пространство. Докато не го намерим така изчистено като ясно, хубаво решение, няма да пристъпим към конкретно проектиране там. Докато на пазара също сме в процес задание за проектиране и обявяване на конкурс за проект на сграда, която нагоре да има поне 3 етажа и надолу още 2 или 3 етажа подземни паркинги. Това е едната посока. Освен това, ние се опитваме в рамките на някои от кварталните пространства, където възможности са по-големи, да оформим открити паркинги, които да се ползват както от живеещите наблизо, така и от хора, които по някакъв начин пребивават в тази част на града. Първият такъв конкретен случай е източно от икономическия техникум. Правим малко по-малки паркинги за сметка на тротуарите някъде, например около Трета поликлиника, например около мястото, където сега е хотел Ефир. Така че опитваме се и по този начин да разширим възможности за паркиране в централната част. Откритите паркинги, които ще се изграждат в свободните квартални пространства, ще станат факт до края на годината, увери професор Динев. Многоетажните паркинги обаче през следващите години. Почти няма решение на проблема с паркирането на автомобили по тротуарите и от двете страни на пътното платно. Това затруднява и движението на пешеходците. Майки с колички са принудени да вървят по улиците, защото няма откъде да минат, което е рисково. Това е един много остър проблем. Той опира до психиката на българина, до неговата дисциплинираност, до тази така нагласа на него да му е удобно, няма значение на другите как им е. И в този смисъл няма много такива надежни лостове общината в момента да се справи с ситуацията. Спрелите коли, колкото и големи да бъдат улиците, винаги ще бъдат пречка и в този смисъл, заедно с КАТ, с общинската полиция, с паяци, с коби, това са едни от мерките, които не са много приятни, но за съжаление са неизбежни в условията, в които живеем. Това предстои да се прави в община Стара Загора. Професор Динев представи още готови и работни проекти, свързани с строителството и градоустройството, ремонти на улици, училища, детски градини и ясли. Общината кандидатства по оперативна програма Регионално развитие с проект за ремонт на пътя между селата Калояновец и Ловец на стойност 4 милиона и 200 хиляди лева. Администрацията е подготвила и проект за канализация с пречиствателна система на селата Еленино, Маджерито, Загоре и Християново. Проектът е за 36 милиона лева и с него се кандидатства по оперативна програма Околна среда. До момента са вложени за изкърпване на улици 1 милион и 20 хиляди лева. До края на годината ще бъдат изразходвани още 1 милион 143 хиляди лева. За ремонт на детски градини са предвидени 600 хиляди лева, за детски ясли 530 хиляди, за училища 800 хиляди лева и за социални домове 620 хиляди лева. Все още остава неясен въпрос с довършването на канализацията на квартал Колю Ганчев.
Останали са само 700 хиляди лева, а за довеждането на тръбите до пречиствателната станция и за финализирането на проекта са необходими над 7 милиона лева. Общината очаква отговор от държавните институции дали финансирането за канализацията ще се запази по досегашните пера. Ако получи отказ, администрацията ще кандидатства за финансиране по европейските програми, обяви още професор Динев.